Каква е алхимичната тайна на очарованието на България? Италианският писател Пиер Луиджи Готи споделя, че колкото повече опознава страната ни, толкова по-трудно се разделя с нея. А световно известният магьосник на словото Умберто Еко казва, че обича България и се чувства добре тук. Универсалният език на разбирателството, културата, дават ласък на една по-прагматична сфера на партньорство – бизнеса. Дипломатът Джан Батиста Кампаньола пък споделя, че винаги е смятал, че мястото на България е в Европейския съюз, защото тя е една от най-древните държави в Европа. Сега, когато България и Италия са заедно в Европейския съюз, сътрудничеството е още по-тясно. През 90-те години на миналия век започна силният търговски обмен между двете страни, предимно в земеделския сектор. Последва го текстилното производство, обувната промишленост, мебелното производство, както и промишлените инвестиции. След тях дойдоха и обществените услуги и естествено финансите и застраховането, инфраструктурните инвестиции. Списъкът е много дълъг. Има и хиляди фирми, които всеки ден реализират внос и износ между двете държави. Италианските компании имат интерес да влагат средства в възобновяемите енергийни източници. От друга страна, възобновяемите източници са голяма възможност за българската икономика, твърдят експерти. Проучване пък сочи, че италианските инвестиции в България ще достигнат 3 милиарда евро до 2020 година. Стокообменът между Италия и балканските държави достигна 17 милиарда евро през 2009 година. От 2007 година насам двустранният търговски стокообмен надвиши 3 милиарда евро. Международната криза засегна потока от капитали от родината на откривателя Джордано Бруно. Финансовата буря удари не само търговския обмен, но и инвестициите. Въпреки кризата, много италиански предприятия продължават да работят в България. България е важна за италианския бизнес, но и италианският бизнес е важен за България. Ние имаме много фирми тук. Ние сме в цялата страна, не само в София. На много места в страната, които посещавам, откривам италиански фирми, които дават работа, носейки ноу-хау, носейки капитали и инвестиции. Това правят италианските фирми. Ние работим в различни сектори. От банковия, застрахователния, земеделие, производство, текстил, производство на обувки, електроника. Финансовата криза е навсякъде по света. Аз знам колко усилия полага вашата страна да сложи ред и това е първата стъпка. Знам какво означава да се изготвят стандарти в различните сектори. Убеден съм, че България може да направи това. Италианските фирми, Италианската търговска камара, всички ние сме тук, за да работим заедно в България. Сътрудничеството е много добро. Виждате, че не случайно италианския щанд тук е най-голям. Доста инвестиции в областта на земеделието италианското, италианско ноу-хау. Да се надяваме наистина, аз дълбоко вярвам, че Италия ще се справи с тази криза, която е в момента, финансова, за да може те да не прекъсват, защото ако кризата продължи или се задълбочи в Италия, разбирате, че това ще се отрази естествено и на италианските инвестиции в България, така че добри са ни контакти и стискаме палци. Защо България е привлекателна за чуждите инвестиции? Кои са предимствата? Те важат не само за италианските, но и за всички инвеститори. Това най-общо казано са възможностите за растеж, за намаляването на разходите и на рисковете. Тук има и квалифицирана работна ръка на конкурентни нива на заплащане. Това, което засяга много Италия, е стратегическото географско положение на България. Страната ни е важен кръстопът както на пътища, така и на транзита на енергийни ресурси. Що се отнася до възможностите за растеж, един от най-очевидните фактори за това е приемането на България в Европейския съюз през 2007 година. България предлага една от най-добрите политики за насърчаване на инвестициите. Примери в това отношение са намаляването на корпоративния данък на 10%, нулев данък печалба в зоните с висока безработица, освобождаване от плащане на данък върху вноса на някои инвестиционни стоки, както и плоския данък върху доходите на физическите лица, споделят инвеститори. Недостатъците. Намаляването на администрацията със сигурност ще подпомогне не само чужди инвеститор, но и младите хора, които имат интерес към започване на бизнес. Неспазването на иначе добрите закони, корупцията, възмущават инвеститорите. Въпреки трудностите, много от тях се опитват да правят бизнес тук. А каква е цената на това решение? А може би това се дължи на специфичния, но и противоречив чар на страната ни. У нас има италианци, които харесват България и са истински посланници на страната ни в Италия. А дори Берлускони беше казал, че ще бъде адвокат на България.
Един от италианците, очаровани от България, банкерът Андреа Казини, главен оперативен директор на Unicredit Bull Bank. В кабинета на Казини е изложен голям меч от неговия български колега и приятел Левон Хампарцумян. Казини казва, че обича да работи с българи, които според него са открити и емоционални, и това е нещо хубаво според него. България е красива страна. Има интересна история. Това, което казвам за България, когато ходя в Италия, са добри неща. Тук хората работят здраво. Като човек, който толкова дълго живее в България, Казини си има и своето обяснение като финансист за ситуацията тук. Неговата усилена работа му е донесла наградата «Банкер на годината». Това, което се случва в икономическата среда в България, е повлияно от външни фактори. България е отворен пазар, зависимо от европейския пазар. Затова влиянието на процесите, които се случват в Европа, е много силно. Това повлия и на инвестициите, които спаднаха сериозно. Рецесията и спадът в брутния вътрешен продукт на търговските партньори на България се отрази негативно на страната. Със сигурност има възможности за увеличаване на интереса на чуждестранните фирми към България. Един от магнитите за това са европейските фондове. Те позволяват на България да направи много стъпки за подобряване на инфраструктурата и да се получи от италианския опит. Строителната компания Кооператива Моратория Чементисти е изпълнител на един от най-големите инфраструктурни проекти у нас – магистрала Марица. Шанс за партньорство беше и изложението Interfood and Drink. И докато политиците търсиха изход от правителствената криза в Италия, както става обикновено, бизнесът изпревари политиката с няколко дължини. Италиански фирми се срещнаха с браншовите организации на българските месопреработватели и млекопреработватели по време на специализираното изложение. Българските хотелиери, ресторантьори и дистрибутори проявиха специален интерес към малко познатите у нас сицилиански вина Неро Давола, Катарато, както и към известния с високото си качество сицилиански зехтин, който скоро ще влезе и на българския пазар. 31 италиански компании участваха в тази годишното международно изложение за храни и напитки. За пръв път италианският щанд бе организиран от Италианското министерство на земеделските политики. Поводът бе 150 годишния юбилей от Обединението на Италия. Производството на хранителни продукти и напитки е ключов сектор в италианската икономика. В иновациите са инвестирани милиарди, хиляди хора се обучават, за да поддържат производството на традиционните хранителни продукти на най-високо ниво. Има много строг контрол на хранителните продукти. За 10-та година фирмата, която представлявам аз и Италианската търговска камара сме представени на този панаир. От 2002 година сме представени на панаира. Спомням си как бяхме представени с много малък брой фирми, а в момента сме представени с голямо колективно участие. Радваме се, че панаирът се разрасна и достигна до своите оптимални размери. За нас е голямо удоволствие да представим най-добрите продукти, които са представени под марката Made in Italy. Италианската търговска камара подпомага италианските фирми у нас, разработва и доразвива и в момента проекти, един от които е проекта Марка за италианското гостоприемство. Той има за цел да съхрани и стимулира културата към добрата италианска кухня. Ние подкрепяме италианските фирми от 1998 година. През 2008 година имахме много голям растеж на италианските инвеститори. Да, наистина, ние бяхме на второ място като инвеститори и много италиански фирми, намирайки много добри условия за бизнес, използваха България като отправна точка за целите Балкани. През последните 2 години и заради кризата, и заради ситуацията в България намаляха инвестициите. Има 78% спад на италианските инвестиции. Нарастващата бюрокрация и проблемите на това ниво пречат на инвеститорите в България. Като предприемач в България, надявам се да върнем инвеститорите, които отидоха в Сърбия, Черна гора. Смятам, че България има голям потенциал. Може да се работи много добре и ние като цяло, чуждите инвеститори, се чувстваме добре в тази страна. Въпреки това има отлив от инвестиции. Една от причините е, че италианските фирми са основно средни и малки и изпитват затруднения да правят големи инвестиции извън страната. Италианските компании твърдят още, че има силна имигрантска вълна на български работници към други страни от Европейския съюз и това вреди на България. Има много проблеми с персонала и текучеството е над европейските стандарти. От години Италиански институт за външна търговия разгласява, че България е приятелска и близка страна и си заслужава да се развиват отношенията с нея.
Влизането на България в Европейския съюз ускори много този процес. Фактът, че всички работим по едни и същи правила, прави България още по-интересна за Италия, твърдят предприемачи от Бутуша. Двете страни са свързани исторически и културно. Очевидно е, че има взаимна симпатия помежду ни, лесно се намират хора, които знаят италиански език, които обичат културата, изкуството на нашата страна, споделят сънародниците на Микеланджело. И още похвали. Красива страна, която заслужава по-нататъчно развитие и по-голям поток от туристи. Много от италианските фирми предпочитат лоялността на работниците. Дават им адекватни заплати и ги пращат на курсове, които позволяват придобиване на ноу-хау, полезно за фирмата и преди всичко за самите работници. Аз лично говоря много добре за българите, които работят в италианските фирми, тъй като сме смятали, че българите имат много добро ниво на обучение. Нивото на квалификация на българските служители е добро. Не ми се е налагало да работя с голям персонал, но всички хора, които съм намирал, са били честни и работливи. Разбира се, когато става въпрос за два различни народа, има известни различия. Тези различия се изглаждат с времето. Има нужда да се внасят повече хранителни продукти от Италия в България, смятат италианците. В София има вече много различни италиански ресторанти и пицарии, но извън столицата рядко се намират. А проектът "Марка за италианското гостоприемство" има за цел да сертифицира италианските ресторанти у нас и да популяризира италианската кухня. Екипът ни се срещна с един италианец, въоръжил се с търпение и желание да прави бизнес с италиански храни в България. Маурицио Ферери от години живее у нас и вече говори български език. Кажете ни как решихте да дойдете в България да правите бизнес? Как така се случи, че точно в България? 90-та година дойдох случайно по повод на някои европейски програми, защото сам икономист, затова се занимава по едно време. След това благодаря на търговска камера, италианска, който е тук, благодаря на министерство, което доста често прави такива промоции. Ние успяхме да влизаме на български пазар и България е много хубава. Нищо липсва България, защо да не стоиме тук да работиме. Ферери се чувства добре в България и е готов да предава своите умения. Има ли нещо, което ви дразни? Вие сте бизнесмен, сигурно имате принципи, изисквания. Има ли нещо, което ви дразни тук в България? По принцип бюрокрация винаги не дразни, това е всякъде. Не мога да кажа, че България се прекалява като бюрокрация, като другите страни. Защото ние бизнесмен по принцип искаме да няма проблеми, да всичко е лесно, да решаваме ние веднага, да няма граница, да няма митница, вече няма от Италия. Така. И по принцип това е единствен проблем, който понякога има бюрокрация. Това, за съжаление, не е само България, къде да ходиш, имаше този проблем. Италианските ресторанти са прочути по цял свят. Ако трябва да определим характера на италианската кулинария само с едно изречение, вероятно най-подходящото ще бъде симфония от аромати. За нейното многообразие и оригиналност допринася фактът, че страната е съставена от съществували някога по-малки държави. Парма е известна със своите кулинарни богатства. Градът е прочут с шумката си и сиренето, както и с архитектурата си. Университетът в Парма е един от най-старите университети в света. Разказват, че ако италянец ви подари бут прошуто ди Парма, значи сте му спечелили сърцето. Експерти твърдят, че италианците поставят на пиедестал суровия пушен бут от района на Парма, защото това кулинарно изкушение оставя спомен за винаги. Но макар кухнята на отделни региони да се различава една от друга, все пак в нея се откриват някои общи черти. И Маурицио Ферери се стреми да поднесе най-доброто от италианските кулинарни вълшебства у нас. Какво мислите за българската кухня, като специалист именно в този сегмент на бизнес? Значи, българска кухня, аз съм правил някое изследване, защото българска стара кухня, за това, което в момента е българска кухня, няма нищо общо. Значи, по едно време българска кухня беше много богата. Значи, когато се говори за кухня, се говори за култура. Кухня какво означава? Че просто в маса е огледал на
един народ. Ти сядаш в една маса и ще разбереш как живее народ, какво е култура, как приемат просто култура. По едно време България е била, когато беше Велика България, стигна до Бяло море. И на стари български рецепти, затова ние намериме много зехтини, които се ползват за рецепти. Това нещо, даже и българи не го знаят. После, вие знаете, след промяна 1945 година, когато тук се затвори ситуация в България, тогава повече се консумира неща, които се произвежда в България. И ето, че зехтин изчезна от български пазар и всички рецепти минава на зеленчуков олио, което няма нищо общо, се ползва съвсем за други рецепти и така нататък. И е имало тогава една голяма промяна, защото тогава най-голяма част, сега не искаме да, а най-голяма част от ресторанта са били като стол. На изложението в Интерекспо център не липсваха италиански вина. През тази година Италия е обявена за най-големият производител и износител и потребител на вино в света. Очевидно, средиземноморския климат, традициите и съвременните технологии дават своя плод. Според данни на Европейската комисия, за произведените количества за 2010 година, Италия се наложи като световен лидер в производството на вино. И ако произведената в Италия вкусна течност е 49,6 милиона хектолитра, то във Франция изостава с 46,2 милиона хектолитра. Това се обяснява главно с намаляване на количеството на произведеното във Франция вино и с ренесанса на винарския сектор в Италия. През последните 35 години италианското винопроизводство се е променило повече, отколкото през последните 3 века. Въпреки кризата има италиански фирми, които търсят партньорство с български партньори. Един от тях, Давиде Авалоне, влиза в ролята на посредник за търговско партньорство. В България има очевидно търсене на доброто качество. Връзката между Италия и България ще бъде плодотворна, защото Италия е страна, която дава високо качество. Ключът за бизнес успех във фирмата, която представлявам, е да се намалят разходите за панаири, за реклама. Италианският бизнесмен ни съветва да оценим по достоинство членството на България в Европейския съюз. Членството на Италия в Европейския съюз помогна на Италия, защото се отвориха границите и хората могат да имат по-лесен достъп до определени продукти, като вино, олио, портокали, произведени в Италия. А иначе, въпреки финансовите предизвикателства, пред които е изправена Италия, италианците не са отчаяни, а вярват, че страната им ще възвърне силата си. Италианските банки са много консервативни и не са повлияни от финансовата криза. Вярвам, че Италия ще се справи с кризата, пред която е изправена. Вярвам, че политиците в Италия ще направят всичко необходимо по въпроса. Италия е богата страна. Дългът е 1/5 от благосъстоянието на страната. Италия е страна с огромни ресурси. Да, наистина и политически грешки. Разбира се, големият публичен дълг, който имаме, е нещо, което ще си го носим и занапред. Италия има много големи фирми, които са широко известни в целия свят, които работят добре и които винаги са помагали на родната си страна. Обръщам се към нашите колеги от Франция и Германия. Можете ли да си представите в свят, в който липсва италианската кухня, италианската мода? Ако трябва да говорим за коли, ако го няма Ферари. 2/3 от културното наследство на Европа е при нас и смятам, че има още какво да покажем. Да, разбира се, това е един много неприятен момент в историята на нашата страна. Като цяло Италия е незаменима. Пожелавам си като италянец и като европеец, разбира се, да живеем по-обединени. Защото ние в Европа все още не можем да живеем в нещо общо. Пожелавам си по-бързо да преминем през този период. Преките чуждестранни инвестиции, влезли в България за 8-те месеца на 2011 година, надхвърлят 225 милиона евро или едва 1/4 от привлечените през същия период на 2010 година средства в размер на 926 милиона евро. Най-често срещаното обяснение за сериозния отлив на инвестиции е свързано с плащанията по вътрешнофирмените кредити, което може да е знак за доброто финансово състояние на дружествата с чуждестранно участие. Намаляването на инвестициите е естествен процес в условията на икономическа криза. Това едва ли трябва да ни успокоява. Италия е страна с големи възможности, гранде белисима. Дано тя преодолее икономическите си трудности и повече италиански фирми да стъпят на българския пазар.
Но за това ние също трябва да се потрудим.